направят царевица. Така. Има бобка пише. Е, чакаме да дойде. Боб, царевица, чери. Може да има и картофи, но ако има чери, то все едно и картофи. Тагета се хубаво да има по края, защото той пази от разни гадни насекоми. Вчера така е на момиче тръгва. Ето и маркира си той да. Те се разбират. Ела тук, бързо. Да видите защо ръмжиш. Ами... Да, да, труд, сразу. Сниме. Има значение. До най-вече, когато бяха разбира съобщението, да ви отделят тези снимки. Това са биологични. Както има и такава лодка, защото те са под земята. Има примерно да учиш, ама не да го... Да, да го... Само байка на това. Да, спецарите. Да, спецарите.